Здравейте, приятели! Благодаря, че положихте усилия да пуснете това видео. Това е първото видео по рода си от една, надявам се, дълга поредица, в която аз ще споделям с своите приятели, тези, които ме харесват или ценят това, което правя. Това ще бъде поредица, в която аз ще споделям своите реализации, това, което съм научил и това, което съм разбрал в своя житейски път. Тези видео мога да ги нарека като дневник, част от видеодневник, ще бъдат редовни. Затова моля да бъдете търпеливи с мене. Не мога да обещая колко често ще мога да ги правя, но надявам се да имаме възможността по-често да се срещаме. Ще оценя, ако имате някакви коментари или някакви въпроси, или искате да изразите своето мнение, но ще ви помоля да запазите винаги добрия тон. И понеже няма да може да коментирате, ако имате лоши коментари, това ще бъде следено за това какво ще бъде показано. Затова ви моля за вашето съдействие в тази връзка. Този видеодневник естествено не е направен от професионалист с професионална техника, за което ви моля да ми простите и да бъдете търпеливи с мене, но с времето нещата ще бъдат подобрени. Аз съм нарекал тази поредица мъдрост от болничното легло. Както виждате, сега се намирам в болницата, където редовно трябва да преминавам през процедура, наречена химиодиализа. Това е процедура, при която болни хора, пациенти, които имат проблеми с бъбреците, чието бъбреци не функционират правилно, получават възможност да продължат да живеят в тези тела. Исках само днеска да спомена две неща, тъй като времето, което прекарвам в тези диализи, по време на тези диализи е доста дълго. 4 часа от деня ми и това става 3 пъти в седмицата. Затова аз реших през това време да правя нещо конструктивно, нещо полезно, от което аз да бъда облагодетелстван, както и тези, които имат интерес. И затова реших да споделям своите така наречени мъдрости. Това са неща, които сам съм разбрал в живота, които съм научил от други мъдри хора. Не, че аз съм такъв, но се стремя да стана такъв. И реших, че ще е добре да ги споделя с вас. Тези, които се занимават с бизнес, също могат да бъдат облагодетелствани, защото ще споделям своите бизнес преживявания и съвети, опит. Затова благодаря ви за вниманието и се надявам да продължим и да общуваме един с друг. Аз се казвам Борис Илиевски и съм известен и като Багадата също. Това е едно друго мое име, свързано с практикуването ми на йога. Но това е друга тема, за която може да говорим по-нататък. Благодаря за вашето внимание и се надявам отново да се срещнем. И набързо ще кажа, това ще е най-дългото видео, предполагам, или едно от най-дългите, но забравих да спомена това, което казах в английската версия.
на същото видео е, че две неща в живота не може да купиме с пари или с каквото и да е било. И затова трябва много да ги цениме. Едното е нашето здраве. Здраве не се купува, както виждате сега. Аз съм като наказан. Трябва да прекарам тази процедура всеки втори ден от седмицата, с изключение на уикенда, когато не е необходимо. Но това е доста време от живота на един човек. 4 часа по 3, това са 12 часа всяка седмица. Поне 12 часа. Това е само времето на самата процедура, но има и подготвително време, пътуване от болницата до вкъщи и обратно. И така нататък. И затова това е, което никога не може да купиме здравето, независимо от това колко пари имаме. И второто, което не може да купиме, е времето. Ако загубиме своето време, никога не може да го върнем. Затова ще ви разкажа една кратка история, за да приключа това видео. Имал един човек, аз ще съкратя, ще обобща, който е бил на смъртно легло и говорил със своя доктор и казал: докторе, моля те, помогни ми, дай ми възможност да живея още 4 години, направи нещо. Този човек бил много богат и има възможност да плати огромна сума на доктора. Доктор казал: много съжалявам, мой скъпи пациенте, аз не мога да ти дам дори 4 минути да удължа твоя живот. Така че времето и здравето са много ценни и затова ние не трябва да ги пропиляваме безумно. Благодаря за вниманието и се надявам отново да се срещнем. Чао!